Христо Мутавчиев е вече тук. Здравей, Христо, добре дошъл. Здрасти. Наистина ставаш все по-добре. Това е хубавата новина, защото си спомням първия път, когато ме гостуват, как седна, как ти помага. Дни след излизането ти от болница. Сега можеш да ходиш и без бастун. Браво. Мога. Това вече мина година и колко? Година и. Обаче, аз искам и за това да поговорим, защото през тази година и ти си събрал някаква мъдрост и някакъв опит. Искам да го предадем. Но ми кажи сега... По-мъдрост. Как човек, който може да се вдигне, за мен е мъдър човек. Това е мъдрост, това не е само сила, Христо, според мен. Нищо, за това ще говорим после. Искам да те видя доколко вярваш в някакви предразсъдъци, в някакви черни мисли. Защото една приятелка откри някакви странни съвпадения около филма, който тръгва сега, "Миграцията на Паламуда". Докато го снимаше, ти получи този тежък, наистина много тежък инсулт. Поправи се обаче, докато спряха снимките. Това е последната роля на Велко Кънев. Бог да го прости. На премиерата на филма се случи нещастието в село Бисер. Освен това се оказва, че няма да ви разпространяват филма по повечето кина. Странна обреченост. Аз не гледам на всичко това като някаква странна обреченост, защото това е един художествен продукт, в който ние всичките даваме сърце и душа, за да се случи. Да, верно е, че най-вероятно Аннушка е разляла олиото върху трамвайната линия много преди това, но пък чак толкова да се задълбаваме в предразсъдъци, в такива обречености, някакви да си ги не мислиме ние, само човешките мозъци можем да си ги не мислим. Има по-интересни неща, които са свързани с филма. Какво, например? Например, факта, че филма ще тръгне на София Филм Фест. Могат да съобщя сайта, на който ще получават зрителите информация за филма. Могат да гледат трейлера там, могат да видят и снимки, да получат малко повече информация за самия филм. Сайта е www.palamud-film.com. Филма и... Само да кажа, има едно нещо, което е много интересно в създаването на този филм. Това е, според мен, така мисля аз. Това е първият български филм, получил разрешение от църквата да бъде заснет. Как? Историята е много интересна. Защо? Кажи. Аз сега ще разкажа. Значи, един ден трябваше да снимаме в една църква в Царев. И там сутринта аз тръгвам на снимки, отивам в църквата и виждам, че целият екип се е събрал, оклюмал е глава и вика, не може да почне. Викам, що? Това е кадъра, в който аз съм горе на покрива. Ами защото не разрешават да снимаме в църквата. Кой не разрешава? Ами не разрешават. Сливенския митрополия не разрешава. Защо? Защото е разбрал, че ние едва ли не се гаврим с църквата. Аз казах, дайте ми телефона на Сливенския митрополия, на дядо Йоники. Даваха ми телефона, свързах се с него и му казах, как си представяте, че точно аз, който съм кръщан в църква, който съм вярващ и в крайна сметка вода след себе си голяма част от българското актьорско съсловие, аз ще богохулнича или че ще се гавря с името Господне. Той каза, в момента влизам в литургия, ще говорим след това, викам, къде сте в литургията, каза в Айтос. Викам, добре. И запалих колата, влязох в Айтос, отидох в Айтос, само че преди това с Людмила Тодоров написахме една анотация, кратка анотация на това какво се случва в филма и какво се случва в сцената, когато ще снимаме в църквата. Отидохме там с един приятел и продуцента Владо Шишков и чакахме да свърши литургията, влезахме вътре, целунах му ръка, дадох му на човек да прочете анотацията, той прочете анотацията и каза, но това вярно, че няма никакви неща, които да са богохулни. Да са богохулни в случая. И обърна на гърба листа и написа няколко думи за отношението на църквата към българското изкуство. И отдолу написа, разрешавам да се снима филма "Миграцията на Паламуда". Това направя благословен този. Да. И веднага се обаждам по телефона и казвам, стройте кадъра, пристига. Отидох, кадъра беше построен, качих се горе на покрива, заснехме си кадъра, заснехме си и филма. Както виждаш, в крайна сметка, жив съм, здрав съм, филм има, и то много добър български филм има. Много перипетии минахме през този филм, с много перипетии, само че те са вътре в душата и сърцето, те са емоция. Емоция. Този филм е история на надеждата, нали така?
Ама не е ли много безнадежно всичко около нас? Нещо Това напоследък... безнадежно. Нещо напоследък... И ще не е безнадежно. Ако ние самите решим, че има надежда, ще има надежда. Ако ние си кажем безнадежно е, не си заслужава да живеем, просто по-добре да се тръгваме. Вярваш и ти в силата на мисълта, явно. Като прави движение, Напоследък бързо един апарат. куп гости, които ме зареждат с тази мисъл, че човек трябва да си вярва. Стигна ли до този извод, че вярата е това, което те крепи и вдига? Знаеш ли, вярата е тук. Ако тук човек няма нищо, няма как да има и вяра. Не, вярата, че си добре, силата на мисълта, че ако ти вярваш, че... Еми, тя е тук, тази сила на мисълта е тук и тук в сърцето. Ти губил ли се някога? Няма спомен да ти кажа. И в най-тежкия момент. Да, няма спомен. Може и да съм пропадал, обаче със сигурност не съм е губил. Добре, ама сега, например, ти ли стана, как да кажа, безнадежно това, което видяхме в село Бисер. Не природата, не природно бедствие беше това, което погреба десетина човек. Да, 50 шарана. Дали са шарани, дали е този, който е трябва да контролира шараните. Ами и това го има. Чудовищно. И това го има, само че аз искам да обърна внимание на хората, които трябва да контролират това нещо, че те първо предстоят пък и крайна сметка да се топат ледовете, снеговете. Има толкова напоителни канали, в които се издалиха деца лятно време. Трябва да контролират и тях. Защото в крайна сметка човек създава всичките тези неща и предпоставки да забогатява, да прави пари от това, да си полива зелето, да си гледа шараните, да ги продава. Тоест, във всичко стои човек. В основата на всичко стои човек. Аз искам да обърна разговора, казахте, че ще стигне до там. Ти играеш в миграцията на Паламуда с Стефан Вълдобрев. Това е човека, който те намери, когато си получил този тежък инсулт. Да. Говорите ли понякога за това? С него, след като те намеря? Ами не говорим, но минаваме през това понякога. По-важното случай е, че аз съм наистина изключително благодарен на Стефан, с който сме много добри приятели. Още от времето на кандидатството изпити в НАТИС. Съм благодарен на Стефан, че ме хвана да не ликна. Стефан и целият екип на Паламуда ме задържаха да не хвърпна. Пък как говорим с Стефан? Не говорим с смях, вече искам да ти кажа. Добре, а говорите ли, знам, че ти изпрати Фалкона Бойко Борисов. Говорили ли сте след това с него за твоето спасение? Не, какво си говоря с него повече за това? Изпратил го е, направил нещо за мен. Жив съм, здрав съм. Какво да говорим повече за това? Вчера чух в някаква телевизия, че, даже не помня кой беше, че Костурица е изпратил хеликоптера си, даде хеликоптера си, за да спасяват хора в снеговете в Сърбия. И това е човещина. Няма значение, Костурица ли си, Бойко Борисов си. Ти си човек преди всичко. Ако си разумно същество, ако си вярваш, ако умееш да извадиш отвътре от себе си истинското човешкото, няма значение какъв си, кой си, как се казваш. Правиш това, защото смяташ да го направиш. Толкова. Знаеш, подели ли си, като четеш по форуми, като слушаш изказвания на хора, които казват Христос се спаси, защото е много популярен, защото всички към него имаха специално отношение. Хеликоптер, предполагам лекарите, които са видяли, че ти звездата на българското кино и театър си там, също са проявили специално отношение. Дразниш ли се, че хората не приемат това и те се дразнят от това? Не, съжалявам такива хора. Защото е много трудно да станеш христоматърчиев, за да ти обърнат такова внимание. Да, верно, сигурно са ми обърнали такова внимание, може би заради името, може би заради това, че съм известен по някакъв начин или някакъв вид обществена личност, каквато и да е там. Но е много трудно. Много трудно ми е било да стигна до това. Така че такива хора съветвам, защото те също имат деца, съветвам да възпитават децата си така, че един ден да има хора, които да им подадат ръка, да им помогнат заради това, което са постигнали в живота си. И да направят името си. Знаеш ли, ти каза, че когато една санитарка сумиска ти е сменяла памперса в най-тежките моменти, си се чувствал като въшка. Абсолютно. Кога се почувства Христо Мутафчиев? Почувствах се... Кога от въшка стана Христо Мутафчиев? Кога
когато разбрах, че това положение, легнало положение, няма да търпа вечно. И че трябва правя всичко възможно да изляза от тази болница, колкото е възможно по-бързо. Това направих. И когато разбрах, че имам приятели за гърба си, едни от тях си тръгнаха, други се появиха на тяхно място. Всъщност, ако съжалявам за нещо, през това време, което ми се случва нещо, е за това, че пропуснах време, в което допуснах едни хора да изтръгнат от живота. За кого съжаляваш? За приятели. Хора, които обичам, които уважавам, които са били част от сърцето ми. Те със сигурност продължават да бъдат част от моето сърце. Такива хора, но най-вероятно аз отдавна не съм част от тяхното сърце. За такива неща ми е тъжно понякога. Това са живи хора, нали? Живи. И хора, които си отидоха от този свят, разбира се, имам един много скъп мой приятел Иво Дионисиев, който си отиде от този свят, който страшно много ми помагаше, докато бях в болницата. Всяка вечер ми се обаждаше по телефона в Пловдив. И след време той си отиде. По нелепа лекарска грешка, но си отиде. Това е наистина много ужасно, но кажи ми, кое е по-страшно от болестта? Има ли нещо по-страшно от болестта? Бездушието. И това, което ми каза преди малко. Това, че има хора, които ми едат газа, за това, че аз съм пуснал Мутафчиев и че някой ми бил помогнал да оживея. В крайна сметка, дали аз съм някой или те са никой, има ли някакво значение при положение, че всички сме хора? Това е по-страшно. Вярвам. Предполагам, аз това си мисля, дали съзнанието, че ние българите по принцип имаме съзнание, че сме лоши, че сме гадни. Нали си сещаш, че дори премиера Борисов 2 пъти в разстояние на 1 месец цитира онзи виц, че около казана в ада на българите нямало пазач, защото никой не можел да изплува. Сам някой го да... Това се чудя, дали това не е част от болестта ни. Дали не е по-страшно? Ние сами мислим за себе си като за лоши, като за завистливи, като за гадни. Знаеш кой е големият проблем? Проблемът е в това, че българът много обича да се радва, когато някой се чувства зле. Да помага, когато си чувства зле. И някой евентуално пък не дай си Боже да е известен. Не дай си Боже да е известен. Това има един такъв интересен вид. Някакъв се прибира вкъщи и каза на баба си: бабо, знаеш, че принцеса Даяна умряла? Това хубаво момиче. Те или какво стана, те пък толкова хубаво момиче. Тя вика: умряла в катастрофа. Това хубаво момиче. Такова хубаво момиче, толкова помага на бедните, толкова помага на хората. Тя вика: имала любовник. Тя се не начекна. Ти пиче Бог, не се разбираш? Тя се не начекна. Така че българинът явно е създан така. И това е част от неговия комплекс, голям комплекс, че е никой, че е мънче като мравчица. Не дай си Боже да стане някой после. Да стане известен. Когато започнат към него да се отнасят по този начин, докато той се отнася с другите хора, той спада в някакъв транс и си казва: аз си какъв народ сме, какво правим? Но това да злорадстваш над нещастието на другия е един от най-големите проблеми на нашето общество. Те затова се появяват и жълти вестници. Няма какво се лъжа. Те спекулират именно с този комплекс на българина. Отнасят му гадна информация, за да може българина да купува, да чете, да се радва и да си вика: виж го това. Това е буклук, той е като мен, буклук същия. Кой толкова става известен? А какво мислиш за благотворителността? Защо българина, защо участва в благотворителни акции? Дали защото искрено състрадателен? В случая с Бисер, например. Или когато събираме пари за някакви болни хора. Или защото си мисли, че по този начин си откупува, как да кажа, спокойствието, здравето. Имаше много хубаво, как да кажа, сказане на времето преди години, когато мутрите почнаха да дават пари за църкви и така нататък. Хората казаха: мутрите си строят храмове на гузната съвест. Сега, радвам се, че благотворителността в България премина през своя шок. Защото имаше един период, в който
думата благотворителност беше лоша дума. Прекалено много се използваше, беше преекспонирано на пространството и никой не вярваше в благотворителността. Но аз останах очарован от съзнанието на голяма част от обществото, които се юрнаха да помагат за хората в Бисер, което е прекрасно, повече е прекрасно. Дори мога тук да кажа, че Съюз на артистите също ще направи скоро един концерт, който ще обява съвсем скоро, къде и кога ще бъде. Концерт, с който ще се опитаме да помогнем на хората, които загубиха къщите си в Бисер. Съюз на артистите, в частност гилдия на музикалните артисти, концерт. Ще ни попеете. Джаз, рок, поп. Знаеш ли защо те попитах това? Защото сега при нас ще седне една майка, Гения Пушникова, майка на детенце, което е било онкоболно, мисля, че вече е здраво, но така или иначе представлява едно сдружение на децата, които имат онкохематологични заболявания и искат да си построят един дом, където децата след тежка химиотерапия да могат да почиват и да общуват. Преди да седне майката, вие ще видите един видеоматериал на редактора на предаването Мири Иванова, с който се надявам, че ще добиете представа защо искаме да помогнем на тези родители и на тези деца. Маргарита и Борис